темата днес е колкото елитарна, толкова и злободневна. Намират ли място българските творци в българските медии? За това откъде започва гордостта ни, че и ние сме дали нещо на света и къде свършва чуждопоклонничеството и холивудската мода? И има ли творец, който е пророк в собствената си страна? По тези теми ще говорим днес с Райна Йотова, журналист, автор на предаването «Часът на синята мъгла» по Дарик радио. С Даниела Капинчева, главен редактор на списание Art Manager 7, Димитър Хинков, художник и преподавател с над 40 самостоятелни изложби в Италия, Испания, Съединените американски щати, Франция и Швейцария. Аз съм Дони Каризова, започваме. Добър ден и добре дошли в студиото на медиите On Air. Много ми е приятно, че съм във вашата компания. Първият ми въпрос е, длъжници ли са медиите на българските творци? Твореца? Да каже творец. Аз мисля, че наистина са длъжници в голямо отношение, защото за изкуството е наистина много малко се говори, много малко се коментира, а особено за младите автори. Просто трябва съвсем така да се обърне едно много сериозно внимание медиите, защото медиите възпитават, все пак възпитават. Те са катализатора, който трябва да промоцира дадената културна изява. Това е факт, това е много важно нещо. Затова мисля, че наистина са длъжници медиите. Това отношение. Вие какво смятате? Аз си мислех, идвайки към телевизията ви днес, все пак ние сме в една от малко културните телевизии. Това го казвам не комплиментарно, а го казвам просто защото истина. Изключително се зарадвах и подскачах като дете, когато ми се обади да ме поканиш, защото точно пет са местата в електронният ефир, радиотелевизионен ефир. Пет са пространствата, като две са спорни, затова сега няма да ги назовавам, които от време на време се занимават с култура. Разбира се, без да скромнича, не изключвам предаването си, моето авторско предаване в Дарик, колегата Юрий Дачев с рецептата за култура, с утрешния блок на Българската национална телевизия. Денят започва с култура. Денят започва с култура. Макар, че тук е спорно, защото ако сред нас беше и така типично присъствието на един типично медиен експерт, бих казала, че това предаване е по-скоро информационно, отколкото коментарно. Програма Христо Ботев на Българското национално радио все още поддържа такова предаване, участи Хоризонт с рубрики и едно предаване, което е също по-скоро информационно-политическо, отколкото анимационно, модераторско или пък коментарно, става дума за предаването под лупа на телевизия Европа. Аз не съм дошла тук, за да правя анализ на медиите, а за да кажа най-големия парадокс в живота ни. В моя личен и професионален живот това е парадоксът, който стои на първо място. Изкуството и културата на България са единствените зони, които не са ни омаскарили пред Европа и света, които са запазили чисти територии и запазени марки с многовековен печат, да използвам тази метафора. Изключително културно наследство има България. И след като това нещо ти е сигурния път да присъстваш на картата на Европа и на света, това нещо, с което можеш най-много, хайде да употреба тази дума, фукаш, наистина гордееш, ти го пращаш накрая на всичко. Накрая са културните новини, ако остане време за тях след спорта. Ако има такива, това за съжаление няма. Има от време на време, има когато трябва да се подмажем на някой или когато за пореден път трябва под прожекторите да бъде така, тези, от които до болка ни е втръснало, макар че нали, някои от тях наистина заслужават нашата почит. Спомняте си включително и предпоследният и най-новият ни министър-председател, обявявайки поста на новият министър на културата, го обявява на последно място. Най-малко пари се отпускат
на Министерството на културата. То миличкото като някакво сираче вечно е на последно място. Така че тук аз го казвам като нещо много важно в културната ни политика. Не са ни виновни министрите на културата, защото всеки един от тях се опитвал, не че ги защитавам напразно и формално, всеки един от тях се опитвал да постигне, да направи определени неща за българската култура. Но парите са обидно малки. Обидно малко. И така че ние бихме разчитали на като културна политика на подкрепата на министъра на финансите. И за да се случи това и за да има повече държавни пари за култура, то трябва да бъде приоритет. То това за мен е парадокс. Нещото, което може да ти носи най-сигурни дивиденти, а също така и инвестиции сериозни. Но пак се връщаме към това, че медията би трябвало да подпомага точно изкуството да го разпространява. Аз обаче си мисля, че има един много голям парадокс или проблем, ако мога така да кажа, защото аз, бидейки арт-менеджер от няколко години на един сравнително млад художник, съм се сблъскала с нещо, което е факт. Българските медии много толерират и представят като цяло, казвам, вече наложени имена. И страшно така неглижират понякога или пристъпват с страх. Изключение има, разбира се. Винаги не говоря като цяло. Пристъпват с страх към представянето, презентирането на млади и неизвестни автори. Не им обръща внимание. Парадоксално е, ще си позволя да кажа един коментар на едно наистина така доста интересно място. Ваша колежка от една телевизия, няма да казвам коя е, каза така: когато станете достатъчно известни, ни се обадете, за да ви покажем в нашето предаване. А всъщност историята е такава: когато станете достатъчно известни, ние ще ви се обадим. Може и на така да е. На вас да ви се налага. Може и така да търсите медийни изяви. Въпросът е обаче, че има изключително талантливи хора, които нямат достъп до публично пространство. Може би трябва да направят нещо изключително като презентации, да са страшно атрактивни, да намерят някакъв небивал начин да привлекат вниманието, за да бъдат забелязани. В противен случай наистина малко трудно, поради факта, че пространството, мястото за култура в българските медии наистина е твърде малко. И аз също искам да благодаря, че сме тук, че това предаване е посветено на културата и на изкуството, защото българското изкуство е безкрайно ценно. Има изключително стойностни образци. Дори страшно много българи са успяли зад граница, наистински успяли. Но в България ние дори не ги познаваме. Нямам никакви така сантименти към едно отминало време, но в това отминало време говоря за средата, края на 70-те години и началото до средата на 80-те години. Медиите бяха много по-малко в количествено отношение, но почти във всяка радиостанция, вестник и особено в телевизията, приоритетно присъстваше културата. Друг е въпросът, че там това пак... Това е приоритет на държавата, все пак. Да, е било, бяха запазени територии за съответния културен критик, изкуствовед, хората си имаха рубрика, но тези хора бяха, с всичките ми да и против, бяха авторитети в областта, която коментираха. А сега такива журналисти почти няма и работи се много целенасочено да няма такива пространства и да няма такива журналисти, защото те не носят печалба на медиите. Това е един друг мит, който след малко ще разбиваме. И самата държава абдикирала от това да се, така, да поддържа културата и изкуството. Понеже самата Райна... държава точно няма такава, няма тази политика, която е имала. Понеже Райна каза нещо, което ми се струва, че на пръв поглед е така, но когато го погледнеш на втори план, не е точно така. Че всъщност културата, изкуството не носи рейтинги, не носи печалби, не носи гледаемост, носи само престиж на журналистите. Направете и на медията. Направете сред медийните босове или медийните групировки, аз това словосъчетание не го харесвам много. И ще видите, че те почти категорично, с много малки изключения, ще те и ще ви убедят
че формати, свързани с изкуство и култура, не носят пари. Това е абсолютна митология и докато не се разбере, дори от малко действащите и наложили се продуценти в нашето така радиотелевизионно пространство, няма да има добри новини за това, за което днес сме се събрали да говорим. Ние в предварителния разговор стигнахме до извода, че би могло да има гледаемост и на един формат за млади художници, които, например, показват какво могат в един реалити вариант. Или за друг вид творци, които да намерят място. Да, аз предложих този примерно вариант ми хрумна като две капки вода, че може да се направи с художници, с млади хора на изкуството. Не, че някой не се е сетил, това е пак по инерционното мислене на това, че този формат няма да бъде толкова гледаем, интересен, че той няма да доведе до толкова зрителски интереса си. Представете с това движение, което аз никак не го обичам, дето така правят, нали, смисъл. Обади се, така и гласувай за нас. Нали, сега, за да гласуваш за младите художници в този реалити формат, ти трябва да ги познаваш. Но, не младите, тука, ти трябва да познаваш старите. Тук опираме до една много важна тема, че ние трябва да се опитаме, ние художниците, журналистите, хората, които се смеят, да се опитаме да превъзпитаме друг вкус на хората. Абсолютно. Тоест, ние трябва да започнем от училището, да превъзпитаме тези хора да се интересуват от изкуство и тогава вече медията ще бъде и, както казва Ирайна, ще бъде и печеливши предаванията за изкуство и така нататък. Но ние трябва да имаме публиката, трябва да има отношение към изкуството. Знаете, разбирате ли, че медиите, художниците, държавата, всички са виновни за това положение? Защото няма достатъчно възпитание. Не ходят по музеите, не ги занимават, не ги забавляват. Това е проблема. Значи проблема е много по-дълбок и много по-сериозен. В учебниците по изобразително изкуство какви автори се представят? Имаме ли идея дали имам нови български модерни автори или всичко е застинало на времето на Златио Бояджиев? Ти знаеш то как е измислено по света. Учениците хващат ги от първи клас, водят ги в музея за чуждестранно изкуство или в Националната художествена галерия, насядат по земята, обясняват им специални специалисти, адаптирани на които за тях, се занимават точно така. Адаптирани за децата, да, направени по интересен начин. Които им обясняват, които рисуват картините. Ти трябва да го запалиш този човек. И после с течение на времето той се развива и започва да се интересува от изкуство и от култура. В един от учебниците по времето, когато дъщеря ми беше ученичка, се изведнъж се сещам, че бяха публикували едно яйце на Свилен Блажев, което е пластичен израз на неговото изкуство в Кюстендил. Ма това така просто ми премина. Всъщност, преди съвременните художници имаме много работа с история на изкуството. И то с тази по-популярна и по-достъпна за младите хора. Те трябва да го закърмиш по някакъв начин с изкуство. Това е факт. Знаете ли, колко елементарно. Един много сериозен проблем, на който аз като майка на дете в трети клас се натъкнах. Изключително, тотално неглижиране на часовете по изкуство за сметка на другите предмети. Буквално часовете не се случват, не се състоят, защото, видите ли, децата могат без да рисуват, без да пеят. Но те не могат без да смятат. Ще ги губиш, край. А учителката по рисуване получава най-малко пари. За мен това е безумно, защото в крайна сметка едно дете трябва да култивира от рано у себе си усет към красивото. Защото ако ние вкарваме децата си в едни рамки и канони, ги учим как цифричките са по-важни от красивите линии, тогава, нали, разбирате, че ние няма как да очакваме от тези деца, утрешни млади хора, да ценят красивото, да имат усет към него и да го търсят. В крайна сметка всичко е един порочен кръг, в който държавата, наистина възпитанието, дори и домашното възпитание понякога, защото, повярвайте ми, изблъсквам се с такива безумни ситуации, в които родители съвсем ясно и категорично показват на децата, че изкуството няма стойност, културата няма стойност. Парите са единствените стойности. Да. И в крайна сметка това изкуство няма потенциални ценители, няма хора, които да го припознаят, да го оценят и да помагат за неговото развитие. За това говорим да ги превъзпитаме. Създаването на една колекция между 15 и 20 години, да създадеш една колекция от картини и така.
По този начин, по същия начин, ти да създадеш едно поколение, което се интересува от изкуството и което го вълнува изкуството, е 15-20 години. Ти трябва да го хванеш от първи клас, за да може след 15-20 години този човек да се интересува от изкуството, да има отношение към изкуството. Ние не ги караме децата да могат да рисуват, а да имат отношение към изкуството, към културата, към театрите, към абсолютно всичко. Но ти трябва да го закърмиш по някакъв начин. Говорят ли си за това министрите на образованието, на културата? Знам, че Райна Йотова е участва в един съвет. Поканиха я съвсем официално да участва в тези съвети към Министерство на културата. Аз вярвам в говоренето, след като и работим това, защото говоренето, думите и въобще изпращането на, така, на мисъл и на говор в ефира е тип енергия и разбира се, че има смисъл. Само, че тук бих искала да кажа, че само с говорене не става. Подлежат много сериозни стъпки в доизграждането и финализирането на така наречената нова стратегия за култура, която повече от 10 години се разработва. Трябваше да бъде финализирана по най-добри прогнози някъде април през тази година. Това все още не се е случило. Разбира се, причините за това и цялата политическа, икономическа и политическа ситуация, в която сме. Честата смяна на министрите и на културата и техните екипи са и добро, и не чак толкова добро, защото процесите в културата има някои, които се изграждат със столетия, има други много динамични процеси, за които трябва да се взима много бързо решение. Така че сега проблемите са много. Аз ще искам да споделя с всички вас и с зрителите ви един много голям проблем, за който медиите не говорят и засягат, особено младите и не само младите художници. Но преди това искам да кажа, че Даниела и Митко ме подсетиха за една ситуация, в която често съм изпадала, тъй като и работя, и съм в приятелски отношения с почти всички галеристи, не само в София. Често ми се е случвало, когато седим по време на изложба, те да казват, гледай, особено ако витрината на галерията е стъклена и галерията е на улицата. Погледни как минават и проследи движение, поведение и жест. Те се страхуват да влязат. Ако не са от приятелския кръг, ако не са двама-трима, да кажем, абсолютно, колекционери, общо взето това се има някаква дистанция. Смята се за елитарно, смята се за неразбираемо, за трудно достъпно. За скъпо също. Да, и това им е проблема, че те казват, аз не разбирам от изкуство. Ма ти няма какво да разбираш от изкуството. То или го чувстваш, да, или го усещаш, или те привлича, или се те възпитава. Това, да, но да, това ние трябва да възпитаме. Абсолютно. Затова казвам, че тази политика, която е в момента на неглижиране на културата. Да, трябва да се тръгне от началото. Тоест и медиите също много могат да помогнат в тази посока. Могат, ама не искат. Но предимно това трябва да бъде държавна политика, да тръгнем от началото. Това е. Колкото и да си оговорим, това са неща. Дали българските медии, ние говорим доста за електронните, но има и печатни медии, има и интернет издания. Вече света е едно глобално село, голяма част от художниците, артистите могат да направят свои собствени сайтове, сами да се занимават със своя пиар, както например Митко прави. Те го правят. Това е единствения вариант, за да могат това да може да бъде чуто и видяно, че те съществуват. Творците сами се предлагат и продават, в най-хубавия смисъл на тези думи го изричам, защото отдавна се отказаха да разчитат на съюзите, на фундации, на държавни институции, в голяма част на галериите, министерството. Да, загубили са доверие в тези чисто културни институции, които би трябвало да бъдат все пак спътник в процеса ти на представяне пред света. Ами аз мога да кажа тук един факт. Той е малко по-встрани от нещата, но галериите като тяло са се превърнали в едни, както казвате, книжарници, магазини за картини. Те не са галерии в истинския смисъл на тази дума.
И между другото, самите галерии казват, че те самите имат прекъсната връзка с медиите, т.е. те имат някакъв мейл лист, в която канят журналисти, но като цяло наистина няма пряка връзка между галеристите и българските медии. Това е голям проблем. В никакъв случай, аз не обвинявам в случая медиите. Това казвам, че ето още една брънка, която къса веригата, за да може изкуството да заеме своето място. Да, за съжаление, художника, да, младия автор, да се наложи като име, като позиция, той, за съжаление, трябва да извърви пътя, да си го измисли, да го нарисува и да го продаде. Да се обади на медиите, да им обясни, да, така, да личната комуникация. Тоест, работата на галерията за мен е това. Тоест, връзката между произведението на изкуството и хората. Тя минава през медията. Тоест, това трябва да имаш личен контакт, да... Въобще абсолютно... А ти, както казваш... Книжарница, аз го казвам, да. Принципно те така се изразяват, самите те се казват. Кой ти помага в момента да реализираш изложбата си в Париж? Сам? Абсолютно съм убедена, че е въпрос на лични контакти. Абсолютно сам. Да, Митко има повече изложби в чужбина, отколкото в България, като четох неговата визитка в интернет. Което не е чак толкова лошо, нали? Може да бъде... Което не е лошо, но е интересно като факт. Да, но лошото е, че точно... Не, понякога не е лошо, защото пък те зарежда друга емоция, друга енергия. Но ти трябва да си организираш всичко. Пътуванията, разговора с галериите, транспорта, абсолютно всички. Тоест за творчество остава един много малък процент, който през пиара, през рекламата и чистите сделки и организацията на пътуването ти остава малко. А това се прави все пак в Българския културен център в Париж, където трябва да се... Нали, би трябвало по друг начин да се, така, да се организират нещата, изложбата и така. Просто аз ви го казвам, то е като практикуващ художник. Държавата е абдикирала от художниците. Това е факт. По повод на това, което казваме, подсеща и за нещо, което много искам да кажа в тази наша среща, ще се опитам да бъда много кратка. Твърди се, че пазар на изкуството в България няма. Това не е така. Пазар на изкуството има навсякъде. Другият въпрос е какъв е този пазар, кой го регламентира, как се управлява, какви процеси се случват. Нещо много важно. Аз се надявам, че Обществения съвет към Министерството на културата, на който съм член от гражданската квота, а и всички медии, които имат така интерес да го поставят като проблем, като обществен и граждански проблем за обсъждане, в момента има много големи проблеми при износът на картини, много произведения сериозно. На изкуството Абсолютно. Извън България. И понеже сме в България on air, искам да кажа следното нещо. Ние сме в Европейския съюз. Ако един чужденец, бизнесмен, е на визита в България по работа или е турист сега през лятото, хареса нещо из нашите галерии и си го купи, но трябва да пътува дали в рамките на ден, седмица или повече, много проблеми ще има с износът на тези картини. Независимо дали си е купил картина от Даниела, дали си е купил картина на Митко, моя или икона, да не говорим вече за произведения над 100 години. И всъщност проблема е следния. Има една комисия към Националната художествена галерия, която работи два пъти или три пъти в седмицата, по 2 часа и половина преди обяд. Да, ако ги откриеш и свариш, с което нищо лошо не искам да кажа за комисията и за Националната галерия, която много обичам и уважавам. Там трябва да отидеш с автентичното произведение, с три снимки и с таксата, която в края на мандата на министър Рашидов беше увеличена с 500%. Което така и не разбрахме защо се случи. И за мен е голям удар по изкуството. Но факт. Идвайки към телевизията, си направих труда да направя проверки и да така се посъветвам с някои хора, които работят в момента по падането на, т.е. по свалянето на тази такса, която става висока, когато, примерно, като Митко изнасяш цяла изложба. Изнасяш 100 картини по 30 лева, това и сумата става доста. Така че скоро ще имаме добри новини в тази посока. Ще бъде намалена таксата. Но, обобщавам, процедурата по износ на произведения на изкуствата в България е най-тежката в рамките на Европейския съюз.
И моят апел е към спешно решаване на този и други проблеми, касаещи съвременно изкуство и пазар на изкуство в промените на Закона за културното наследство. Знаете ли какво си мисля? Защо е необходимо министър на културата да бъде човек свързан с културата? Не може ли да бъде добър менеджер, финансист? Добър менеджер. Принципно това е който да види ето тези проблеми. Не е нужно да разбира до дъно какво се казва в едно произведение. Тогава точно ще бъде това, за което говорим. Защото човек на изкуството си е човек на изкуството, той си работи. Другия човек, който застъпва е арт-дилъра, арт-менеджера, медията, която разпространява нещата. Това са важните неща. Значи всичко министъра не е необходимо министъра на културата. Трябва, наистина, да е... освен да бъде добър менеджер и да има много добри способности, както се шегуваме за някой мобилен телефон или друго техническо устройство и да пържи яйца сутрин. Това като шега, т.е. да бъде многофункционален, като в рекламите за тигани и козметика. Сериозно, трябва да много дипломатично да умее, освен да менажира, да бъде в специални отношения с министър-председател, министър на финансите, за да договаря повече пари за своето министерство. Аз се дразнех, когато сегашният министър на културата стана такъв официално. Дразнех се от това какво направиха медиите. Показаха филми с неговата леля, документални кадри с стария прекрасен Бохем Стоянович. Акцентираха върху това за аристократичен интелектуалния му происход, къде е ме къщата, пък за брат му, пък за жена му, пък за майката. Показаха нали, Ани Бакалова къде е играла, какво е... Добре, но важно е този човек сега в тази си обществена роля какво ще направи. Тоест, медиите пак отклониха фокуса на нещата. Отново не си говорим за важни неща, отново не си говорим за проблеми, говорим си за клюки. Тотално не ме интересува жената на Иван Стоянов. Те се занимаваха и с нещо друго. Влязоха във Фейсбука на министъра, извадиха извън контекста негови снимки, негови коментари. Интересно е ме това. И това беше интересно на медиите. Наистина, при встъпване в длъжност е интересно за хората да разбира, що за човек застава на чело на едно министерство. Това не е водещото, разбира се, защото друго не трябва. Но не бива да бъде част там. Да вметна това, което ти предложи, е нещо страхотно, защото аз също съм един от съучредителите на Международна асоциация за българско изкуство по света, което, разбира се, много благодаря, че е топло прието от вашата медия и специално от теб, за което сме много благодарни. Та ние си говорихме при последната сбирка, че начело на едно министерство, свързано с изкуство и култура, е много хубаво да застане човек, който е страхотен менеджер, с изключителен афинитет към всички видове изкуство или най-вече към изкуството, защото бидейки някакъв творец, много често се случва така, че дори и да не иска, той не може да избяга към този свой пресантимент, към типа изкуство, който той представя. Така че принципно идеята за един страхотен менеджер начало на това изкуство е много добра, защото тогава другите видове изкуство, на които той не е представител, няма да се чувстват по-неглижирани и по-отбутнати в страни и ще се чувствате еднакво така обгрижени, ако мога да кажа, от един такъв министър. Да, и освен това тук тя е изключително права, но тук ще се намеси и политическия фактор. Макар, че така престижно е да си министър на културата, но както казах, за съжаление, сирачето така по-всъзна. Е казват го накрая на списъка с министри. Неизбежно е. За съжаление. Това, Значи, докато това не се промени, и медиите не работят всеки ден за това, а може би до година или след 5 години, ако сме тук, ще си ги говорим същите неща. Няма смисъл. До края на предаването остава да видите още. Изкуството за тях е наистина в момента забавление. Една сериозна работа, но забавление. Все още не са се сблъскали с реалните проблеми, които ги има. Но се надявам, че и той идва и при нас, че младите хората на изкуството,
на действащите художници. Трябва да направим нещо по въпроса, наистина факт. Проблемът е друг, че масовите медии, които хората масово гледат, новините, оттам трябва да започнем. Защото ако там, макар и плахо, колебливо се прокарва и се налага постепенно темата за културата и за изкуството, тогава ще се появят повече хора, които ще търсят още и още. Човек няма как да знае, че нещо е хубаво, ако той не го е опитал. Водещия новинар в рамките на, да кажем, 28 секунди, маркира водещите новини. След като ги маркира, анонсира, че ние ще ги видим в тази новинарска емисия, обаче новините им започват с културна новина. Появи се еди коя си книга на руски писател, еди коя си оперна звезда в Арена ди Верона, тази вечер пряко оттам. Какво пречи на медиите, особено на електронните медии, когато коментират актуални събития от страната, от чужбина, когато се случва нещо интересно, нещо трагично, вместо хората, които са добре познати, коментатори, политически анализатори, едни същи муцуни и политици, да канят хора на изкуството. Едни хора с друг хоризонт, с друг светоглед, с друго усещане, които могат да кажат нещо различно на обществото. Какво пречи? Ами според мен е, нека да започнем. Задаваш, да. Страхотни въпроси. Мисля, че проблемът е там, че образа на твореца е много странно позициониран в общественото пространство. Като цяло, хората приемат, че творците живеят в свой измислен свят, далече от реалността, което изобщо не е така. Защото за мен един истински творец наистина живее с пръст на пулса на времето си. Няма как ние да сме изолирани, хората на изкуство, защото аз самата също се занимавам с изкуство, няма как да сме изолирани от тази реалност. Защото ние самите сме хора, които живеят пълноценно, пълнокръвно точно в тази реалност. Но проблемът е, че всички смятат, че хората на изкуството са, да го кажем, отвлечени, отнесени, те нямат реална представа и не са в състояние да дадат конструктивни решения или мнения по определени въпроси, което в никакъв случай не е така. До голяма степен това се случи. Много е интересно, но тук може би така политически анализатори биха били по-полезни от мен и по-конкретни. Забележете, че това специално за България се случи в този дълъг преход, в тези демократични проблеми. Преследвайки демократичните ценности на Европа, националната си култура забихме абсолютно в тъмницата. И така се постарахме да изработим добри катинари, които да отварят само някои шмекери и мошеници, както се казва на разговорен език. Това са много, много сериозни процеси в духовността ни, в културните ни практики, последствията на които тепърва ще болезнено ще се отразят на живота ни. Аз не съм песимистична, в случая съм, казвам много реално нещата, защото те са така. Българските медии не дават необходимото и нужното на българското общество. Движим се по една инерция. Културата е така, ама какво е? Това нещо не е толкова ясно. Културата не е само за забава и не е само за образование. Тя сундира сетивната система и рефлексията на целия ни политически живот. И сега отскоро, ако забелязвате, покрай последните избори и катаклизми и земетресения в живота ни и протести, след толкова много години, сега медиите се усетиха и започнаха да канят. Актьор, художник, писател. Така, вярно е, че робуват пак на едни интересни моди, защото гледам, че една групичка хора обикалят всичките медии, но това е по-добре, отколкото да ги няма. Абсолютно. Много интересен начин намериха българските творци да протестират в момента. Да. Изкуството в страхотен синхрон с пулса на времето работи в момента. Да, това помага. Влязоха в световните новини, имаше изключително интересни хрумки. Как ще го коментирате това?
Ето това променя образа на българския творец. Ето това показва, че творците са много активна част от обществото. Че те всъщност са, може би, по-чувствителни към всичко, което се случва поради факта, че всеки един творец има много финна сетивност. При него емоцията, чувствителността е далеч по-засилена, отколкото при един обикновен човек. Това е само доказателство, че българските творци са там, където трябва да бъдат. Че са взели своето място в така неформалното обществено пространство и че тях наистина ги има и те имат реална представа, реален усет за това, което се случва и най-вече, че ги има, което е прекрасно. Да, че, наистина е на, да, наистина това ги има. Това е целта на художника, да влезне в душичката на обикновените Абсолютно. Хора и да ги запали и да ги радва с това, което прави. Спрях да гледам, нали, спряха гръцката телевизия, която аз гледах, една специална програма. От време на време гледам специално едни формати по италианска и испанска телевизия, без да разбирам толкова добре езика. И същото нещо обаче го наблюдавам в едни изключителни формати по една от руските телевизии. 4 програми за култура, 2 от които класическо ток-шоу, с техни не само звезди на културата. Пак така в бяло и синьо, дори решено студиото, сега се подсещам, това са по-маловажни неща. Мисълта ми е, че и те се движат по едни журналистически правила, които се започват новините. Водещия новинар в рамките на, да кажем, 28 секунди, маркира водещите новини. След като ги маркира, анонсира, че ние ще ги видим в тази новинарска емисия, обаче новините им започват с културна новина. Появи се еди коя си книга на руски писател, еди коя си оперна звезда в Арена Ди Верона, тази вечер пряко оттам. И аз викам, Боже, дали ще го доживея, защото не е да няма събития в България. Сега през лятото и през есента, прекрасни фестивали. Абсолютно. И големи звезди вече идват в България. България не е изолирана. Самата ни страна има невероятни имена във всички изкуства, но в новините тук там е така плахо някой. И в края на емисията една любопитна вест. Абсолютно. Да. Обикновено е любопитна. Ама тя не, като е монтирана, е съкратена в последния момент. И отишъл някой репортер, който и както се казва, хао хабер си няма. Абсолютно. Аз това щех да кажа. Честно казано, аз бидейки така арт-менеджер на Павлин Петров, художника Павлин Петров, започнах да правя нещо, което се оказа много работещо. След като няколко стати бяха безумно представили неговата изложба Глаголица и пребългарски ирони, бяха представили нещата по начин, по който аз се питах, аз ли присъствала ли съм на това събитие или не, реших да правя нещо друго. Пиша прес-информация преди и след съответно събитието. Интересно, че в повечето случаи медиите, които публикуват, не които излъчват репортажи, публикуват нещата едно към едно навсякъде, но е факт, поне че нещата излизат коректно и във вида, в който трябва колко да бъдат. Колко работи им спестяваш, те затова са при всички фиали. Случаи може би е така. И аз така правиш. Много сме остри към колегите журналисти, не бива така. Райна Йотова, например, прави едно от моите най-любими предавания. Българския радиоефир. Да, защото ти влиза точно до душичката, това казвам. Че гостите, бърка, които кани, са изключителни, интересни българи. Тя сигурно си ги подбира, както човек си прави колекция от марки и от ценни вещи. Аз съм абсолютно убедена, че тя не вдига телефона и не почва на ангро. Дай да видя кой ще ми запълни времето. И за това нещата се получават. Но след като има предаване като нейното, след като нещата могат да изглеждат по този начин, интересни и продаваеми, да те държат в колата с включено радио и да не искаш да си тръгнеш дори в жегата, само и само за да дослушаш кой е на гости, значи нещата могат да се случват. Това е защото изкуството ми е храната. Абсолютно. Духовната и даже много често съвсем реалната. Аз живея с това. Другият въпрос е, че не се храни от това. Но както беше казал Любо Левчев на времето, от поезия не се живее, но за поезията можеш да живееш. В моя случай е точно такъв. Но това е
трябва много да обичаш това, което правиш. Защото аз, за разлика от политическите си колеги, не каня някой в студиото да го набия и да му изкарам кирливите ризи, да му маркирам жълтите така подробности около него и да му кажа, че той за нищо не става. Аз каня хората на изкуството и на духа на България, за да им кажа колко са прекрасни. Абсолютно. Защото ние имаме наистина звезди, но тези звезди не са онези звезди, които са в популярните телевизионни формати, са ни таки измислени герои на нашето време. Но единствено ми се иска да разбиеме и този мит, че задължително художника трябва да е беден, трябва да е нещастен. Да, трябва да е завеян, да гледа и смята. Това е тяло, визията за хората на изкуството. Този мит, нали, искам да се... По някакъв начин, наистина, медията може би... Те и в детските книжки така ги рисуват. Абсолютно. Човече с брата, който ти изглежда. Аз си мисля и още нещо. Такива прекрасни предавания, като нейните, са малко, но те обикновено са слушани, гледани от хора, които вече имат афинитет към изкуството. Те ги търсят, те са жадни за подобни предавания. Да, тя си има публиката. Проблемът е друг, че масовите медии, които хората масово гледат, новините, оттам трябва да започнем, защото ако там, макар и плахо, колебливо се прокарва и се налага постепенно темата за културата и за изкуството, тогава ще се появят повече хора, които ще търсят още и още. Човек няма как да знае, че нещо е хубаво, ако той не го е опитал. Тоест, ако той не е вкусил от усещането за култура, за да търси още и още и още и тогава да припознае едно такова предаване като нещо любимо и хубаво. Но тук журналистите ще кажат нещо друго. Направете изложбата или концерта, спектакъла достатъчно интересни, атрактивни. Накарайте ни сами да дойдем да ви потърсим. Потърсете, ако трябва, скандала. Потърсете интригата. Изложбата на Павлин Петров миналата година в Националното радио беше съпроводена с неговото обличане като прабългарски кансър, шпалир от момчетата от Бъгатур. Беше изключително интересна. Повярвай ми, имаше почти твърде малко медии, които дойдоха. Аз специално си направих труда. Обясних, че ще има атрактивно откриване на тази изложба. В стила на самата изложба. Все пак е изложба, която носи изключително български привкус. Това е началото на нашата писменост. Прабългарските руни и глаголицата са нещо, което би трябвало да знаем и да почитаме всички ние като основа за нашата писменост. Факт е, че медиите почти не проявиха интерес. Само, че с атрактивността е нож с две остриета. Значи високата, аз те разбирам и е така, но тук всичко е било мислено концептуално. Абсолютно, в най-хубия смисъл. Това е идеята. Сега има много концептуални щуротии, които се случват. Факт. Нали, голяма част от инсталациите на българските автори, които няма как да стигнат Христо, и аз по-рано му се сърдех, че той не иска да говори на български, тук... Така песимистичните ми нагони в последно време. Викаме, за какво ще говори български? Макар, че гледах 57-58 година живописните му етюди от Националната художествена гимназия, той едно към едно изповядвал това нещо на Пикасо, че като малък рисувал като Рафаело, пък като пораснал... Рисувал точно... като Пикасо. Значи, случая с Христо е точно така, за да правим тези уж глупости, опаковането на въобще на света, а пък и най-последният му проект, то не се е случило така от нищото. Има ни натрупвания. Но аз мисля, че медиите не трябва да отразяват само външно атрактивното, а трябва да, разбира се, ако имат интерес към това, да сондират по вертикала и по хоризонтала стойности. Тези стойности ти правят, те правят процесите на съвремието по различен начин. Културата е тази, която формира ценности, оттам и психически процеси, оттам и въобще реакциите на едно общество към живота ни. Във всичките му параметри, във всичките му измерения. Не е необходимо наистина да се прави кой знае какво атрактивно, примерно, откриване и така, когато, примерно, представяш друг тип материалистически търсения, друг тип картина.
Значи картина, която примерно аз от последната ми изложба, които са на едни метали, на едни плоскости, съвсем друг тип изразни средства използвам, които не са характерни за живописната картина, правя живопис, вече триизмерност в пространство. Тоест и самата картина обект, тоест тя вече става съвсем друг тип произведение на изкуство. Тоест не е необходимо самото откриване да правиш някакви, кой знае какви от откривания и различни неща, като ти предлагаш съвсем друг продукт, който е много по-интересен, много по-любопитен. Така обаче аз си мисля, че има един друг голям проблем. Аз лично също дълго време съм работила в медиите и виждам нещо, което е абсолютен факт. Повечето от нашите колеги се стремят да се развиват в територии като политика, икономика и, за съжаление, много малко са хората, които имат желанието да се учат, да се развиват в сферата на културата. Ама защо? Защото им обясняват, че ще взимат по-малко пари? Абсолютен факт е това. Не знам дали обясняват, че ще взимат по-малко пари, но ако редактора на емисията изпрати един път седмично да отразиш едно такова събитие, през другото време ти какво правиш? Аз имам предвид друго, че ако има ресорен колега, който те отразява, той ще си работи систематично в тази посока. И ако има повече място, защото реално много често и постоянно се случват някакви културни събития, ако този човек поема този ресор и всеки ден е някъде, той ще работи в тази посока, ще се развива и в един момент ще бъде достатъчно компетентен, за да оцява качественото и да има място това нещо в медиите. Поне това е мое мнение. Тук опираме до точно кое е качествено, кое абсолютно не е качествено. Аз казвам, Тоника, че има разлика между артефакт и събитие. Много изложби, театрални постановки, концерти са факти. Да. Но за да стане едно арт нещо, събитие, му трябва ниво. Абсолютно. И му трябва съответното огледало като медията. И тук бързам да кажа нещо много важно, важно за културната ни политика и за който се интересува, разбира се. В неделя сутринта академичния хор Ангел Манов отпътува на много дълго и много специално турне по специалната покана на Еквадор и Куба. Ще пеят в една от най-красивите и големи и страхотни католически катедрали в Хавана и на други места. Защо го казвам? Този български наш академичен хор Ангел Манов е единственият хор от Европа избран, който за първи път ще стъпи на земята на Еквадор и на Куба и ще представя България. Като мина време, ще ви разкажа. Така и защо го казвам? Ма всяка друга страна, една Македония, да не говорим за Турция, Гърция и Румъния, които по отношение на културната политика са 10 години пред нас. Давам пример със съседите ни по география, по дух и по исторически произход до някъде. Задължително избираш 5 журналисти, националните ти медии пътуват с този хор, не за да се разходят до Куба и до Еквадор просто или да изхарчат някакви пари. Това е културна политика. С този хор трябваше да пътува телевизионен екип. Може да не е българската национална телевизия. Не е задължително. Ние имаме многообразие от медии, но ние ще представяме България на такова ниво, освен в моето предаване и по Българското национално радио, ви уверявам, дано да прогнозата ми да не се окаже вярна, няма да чуете от друг. И много аз в един тефтер записвам такива парадокси за изключителни събития, които въобще не виждат бял свят в медийното пространство. И къде е светлинката в тунела тогава? Откъде да започнем промяната? Казахме откъде трябва да започнем. Трябва да започнем да превъзпитаваме. Да, трябва да възпитаваме младите, малките хора. Трябва да започнем от детската градина. От семейството. Това е. Семейството също има още трябва. Една територия. Има още една територия на бизнесът. На бизнесът, на инвеститорите, на галеристите, на промоторите, на музейните работници, на въобще то е така синтез от интереси, които икономически, освен чисто културологични процеси, трябва да съборят като Берлинската стена
клишетата, че културата и изкуството не носят пари и доходи за една медия. Това е. И не само за една медия, и за творците. Както се опитват да. И да кажем, да се приучат финансово семейството да започне да инвестира в акции, в ценни книжа и така, такава политика да има, да се обучават. Така по този начин трябва да се вмени на хората, че това е също инвестиция. Освен, че ти краси дома, че е нещо страхотно, то, красиво, което ти носи удоволствие, това е инвестиция. И стига да се справи нещо. Полицията с домовите кражби, които вече само регистрира, не разследва. Да, и това също е друга тема. Мисля се, важно, да. Само за секунда. Другото, което е много по-сериозно, да бъде популяризиран и да бъде прилаган закона за меценатството, който е факт, който на практика не работи в България. Ни го чакаме от години този закон. Този закон, така или иначе, вече има някаква форма, в която съществува. Защо така никой в нашето общество не говори сериозно и не повдига толкова наболял и сериозен проблем? Сега ще кажат хората, ние сме на улицата, държавата е в колапс, нищо не се решава, никакви закони не се приемат. Вие говорите за закон за меценатството. Точно сега ме правят. Но това спасява някакви неща, които ако сега не могат да бъдат оценени, те ще останат във времето за тогава, когато финансово хората ще могат да си позволят да ги ценят, да ги купуват и да ги имат. Това е страхотен начин за инвестиция в изкуството. Да е абсолютно. Министъра на културата, който да предвижи именно. Всичките тези именно. Неща и да мисли за бидейки менеджер, той този закон ще го предвижи страшно бързо, убедена съм. Няма нация, която да живее само на хляб и на вода. Трябва и култура. Няма как. Факт. Така ще бъде. Последен въпрос. Ти преподаваш в Нов български университет. Кажи ми, какви са твоите студенти? С какво желание учат те? Искат ли да останат в България? Смятат ли, че е престижно да кажат какво учат, каква професия имат? На този етап, да. Младите хора страхотно се забавляват в момента, работят. Но на мен работата ми е точно да ги запаля. Да изпитват удоволствие. Така, те, слава Богу, все още нямат тази, как да кажа, този проблем, че трябва каквото нарисуват да отиде на пазара и да отидат и да го продадат. Тоест, те в момента се учат, експериментират, забавляват се. Изкуството за тях е наистина в момента забавление. Една сериозна работа, но забавление. Все още не са се сблъскали с реалните проблеми, с реалните каквито проблеми, един творец би могъл да има. Които ги има. Но се надявам, че и той идва и при нас, че младите хора, хората на изкуството, действащите художници, трябва да направим нещо по въпроса, наистина факт, да тръгнем да правим нещо. Тоест да се обърнем към Министерството на културата, да изискваме към съюзите, към нещата. Просто иначе... Ако остана в този обществен съвет, това разбира се много лично, всички тези неща, за които си ги говорим, наистина ще се... Няма да употреба думата боря. Други са начините, не това. Надявам се, живот и здраве от есента да започна да преподавам, не в Нов български университет, но нова специално свързана с изкуство и медии. Ще те поканя специално да разкажеш за нея. Трябва ми се изключително интересно. Искам само да вметна, че ние също си намерихме нашия мъничък, макар и мъничък начин да популяризираме българското изкуство и култура по света. Започнахме, слава Богу, този месец издаването на едно съвсем ново списание. Art Manager се казва, Art Manager 7. За сега само в онлайн вариант, разбира се, но много скоро и в книжен вариант. Това списание е двоязично, международно, но нашата основна цел, защото първият брой е посветен на България, българското изкуство, българската култура. Нашата цел е, показвайки световни образци на творци, художници, арт-дилъри, меценати, галерии, които са световно ниво за изкуство, успоредно с това да показваме страхотни български образци. Тоест, индиректното внушение на нашето списание, там където са те, там сме и ние. На едни и същи страници, в едно и също списание, естествено, нормално и хармонично съжителстват световното изкуство с българското изкуство, световната култура с българската култура. Тоест, искаме да покажем на света, че с нищо българската култура и изкуство не стоят по-долу от тях другите образци, световните образци на изкуство и култура. И тъй като това списание ще бъде получавано от почти всички световни галерии, хора на изкуството, дилъри в целия свят, вярвам, че макар и мъничко ще помогнем
българското изкуство и култура да заеме малко по-достойно място в световен мащаб. Ето, примерно, да, но... такива медии трябва в, към студентите да се обърнете и така. Има наистина много талантливи млади хора. Имаме наистина много планове и вярваме, че... много млади, защото една от рубриките ни е арт-откритие, т.е. там искаме да показваме точно и такива млади таланти, които заслужават. Ето, това е една да добра политика, която медиите би трябвало да поемат. Дано да имат успех. Аз искрено се надявам. Съвсем отскоро стартираха. Това им е дебют телевизионен. Буквално. На самото списание. Стискам им палци и се надявам да имат добър рекламен менеджер, който да успее да се справи. Ами, дамата е доста талантлива. Пишейки за култура, да има и хора, които да инвестират в това. Аз много ви благодаря за това, че бяхте мои гости и надявам се отново в това студио да си говорим по тези приятни, болезнени теми, но за сметка на това пък имащи смисъл малко и са да се говорим. Да, и, може да си да говорим. И ние така ти благодарим. Изключително удоволствие беше. Да, наистина такава тема да се засяга в телевизионния ефир. Това е факт и е много важно тук нататък да тръгне и да се... Това е малко като бяла лястовичка, за която се радваме, че всички тук сме част от тази бяла лястовица. Дай Боже, бабе, че така им. Благодарим. Вярвам, че рейтингите ще бъдат прекрасни. Благодаря ви. Благодарим. Това бе всичко от днешното издание на Медиите On Air. До скоро.